Така, това са темите и събеседниците. Започваме с професор Попов, но с него, освен за това какво е загубил евентуално Путин, ще говорим и за машините срещу бюлетините, защото професора, освен че прави хубави политически анализи, е специалист именно в машините, кодовете и всички тези неща, за които се говореше в парламент, от хора, които обаче не са специалисти по темата. Но първо, за това какво загуби Путин. Последните новини са, че е одобрил евакуация на окупирания Херсон. Нещо май преждевременно обяви украински територии за руски. Господин Николов, преди 8 месеца ние с вас направихме предаване и в него стигнахме до извода, че Путин ще загуби. Няма начин. Това е пресметнат ход. Войната в Украина е продължение на едно събитие, което е глобално. Арабските революции, следващото нещо е масовата миграция, войната в Сирия. Следващия ход беше войната в Украина. Той беше отложен от 2016 година до сега, защото спечелиха в САЩ републиканците. Разбира се, Украина беше готвена като капан за Русия. Русия беше попаднала в тъй наречения шахматен цунг-цванг. Тя нямаше полезен ход. И да се намеси, и да не се намеси, рано или късно щеше да се стигне до това. Русия е по-слабата. Лошото на руската страна е, че Русия е такова управлението като нашето, като украинското управление. То не случайно е произлезло от бившите съветски служби. Това управление се назначават на роднински, приятелски, шурбажаначки принцип твоите заместници. Самото КГБ, могат да проверят зрителите в интернет, има тая дилема, какъв човек да назначим, умен или послушен. Винаги избирам послушния човек. От тук нататък успяха. Това лесно се проверява в интернет. Deutsche Welle война, Свободна Европа война, CNN война, Русия, Украина. И се вижда, че всички бас-медии западни казваха, че ако има война, Киев ще падне за 3 дни, а Украина за 2-3 седмици. Разбира се, Путиновите приятели и съветници, Путиновите приятели и съветници, които трябваше да вземат решение, да му дадат това решение, те благодадоха решението, реферирайки се, викат, вижте тия какво казват, вижте какво казват тия, вижте тия какво казват. А същевременно Съединените щати, Джо Байден каза, че няма да се навеси директно във войната. Да. Путин поиска връщане на ситуацията до 97-ба година. Той биеше, заявяваше, настояваше. Онези мълчах. Той прие мълчанието в знак на съгласие. Самата политика в Украина. Украина е на 100 години. Украина е създаде Ленин, според учебниците. Всъщност е създаде Троцки. Имаме Киевска Рус, най-малкото. Киевска Рус и така да. Нека да погледнем официалната Уикипедия на украинския език, да видим Уикипедия. Аз не казвам, че тези хора не са украинци. Както не казвам, че хората в Северна Македония не са македонци. Каквито се чувстват, такива са. Стига да няма омраза между хората. Не можеш да претендираш някой да му казваш какъв е, щом той се чувства такъв. Киевска Рус поне от 2015 година съществува. Доколко е правоприемник, значи по-актуални са, много лесно може да се намерят две карти в интернет пространството. Това са на рускоговорещата популация и на тези, които гласуват за правоски партии. Обрадвам това, защото това между също май подхлъзна Путин, който, нали, той е убеден, че Украина е създадена от Ленин и там е, поне така говореше, че там е пълно едва ли не с проруски хора. То имаше и основание, защото доста често проруски партии влизат в украинския парламент и смяташе, че като отиде там, ще го посреща с цветя и рози, като освободител. Ами това не стана. Излагаха, да, така, Яков Кедми. Най-така сладко говорещия от всичките анализатори в известното шоу Соловьов Лайв, точно това говореше. И ако слезе дебаркира руския войник на Одеса, той не може да направи крачка, вика, защото ще се хвърли баба и ще увисне на него и ще каже, като защо сега, бе, синко? Той и здраво критикува Путин, което също. Сега, дали и самия Соловьов каза? Къде са нашите самолети, къде са нашите военно-космически сили? Аз в първото ви предаване казах, че руската икономика, преди 8 месеца говорихме за това, е по-слаба от италианската.
Има един учител Теодосиев, известен физик, който прави нашите ученици световни шампиони по истинската наука, по физиката. По физика, извинявайте, не се членува. И той казва, вика, Хитлер мислеше, че ще победи расата, немската раса. Сталин мислеше, че ще победи масата, съветската маса. А всъщност победи касата. И в този случай касата победи. Как може една държава, която е с по-слаба икономика от Италия, тя не е промишлена икономика, е добивна икономика, която е разкъсана от противоречие. Путин е начело на един елит, като той е балансьор между отделните лобита в този елит. Той не е 100% диктатор. В момента той убира вината за решенията. Също това много нещо трудно се разбира. Както трудно се разбира, че в предишните правителства, където участваше и Кунева, където участваше и Христо Иванов, простете, да, или участваше и ДПС, нали, Борисов също беше балансьор между тях. Посочихте ми няколко хора с червено минало. Значи всичките с червено минало в България, в политическия елит, няма друг происход, освен комунистическо-милиционерски, част от комунистическата партия и комсомолци. По това наистина се приличаме до голяма степен с руснаците и украинците. Да, те имаха точно това, такива... точно това. Както и Украина имаше проруски елити доскоро. Това е най-грешната ми прогноза беше, когато бях студент и бях на протестите, че с идването на демокрацията и вливането в евроатлантическите структури ще изчезне тази зависимост от комсомолците. Но напротив, комсомолецът е дефектен човек. Още от дете той иска да бъде над другарчетата, над своите ученици. Докато другите деца в училище и ученици искат да бъдат една общност, да бъдат едно стадо, както е заложено в човека, или едно село, както казват, той иска да бъде отгоре. И същото това чувство сега се използва на комсомолеца от западните, които прокарват неолиберална политика. Професор, ще ви върна думите ви. Но в началото на разговора казахте... Путин нямал полезен ход. Цунгцванг, да, точно така е. Добре, ами не беше ли полезен ход просто да не напада Украина, при положение, че видяхме от началото на атаката над Украина какви западни компании си стеглиха, такива, за каквито ние не може да мечтаем като инвестиции в България. Тоест този уж притискан от Запада нали, човек, се е радвал на огромно благосъстояние от западни инвестиции. Газа му се купуваше здраво, защото зелените в Европа, нали, така наречените зелени, модерни леви, евроатлантици, затвориха ТЕЦове, АЕЦ и започнаха да купуват здраво руски газ и да викат, че това е зелена сделка. Тоест той се радваше на страхотно отношение от Запада. Значи, аз разбрах какво искате да кажете и това нещо, извинявайте, че се обадих, докато вие говорихте, простете пак. Самото нещо е, че некому беше му простено за Крим. Само след 3-4 години, да, беше му простено за Крим. Другото нещо, те го излъгаха, че са се договорили. Подведоха го. Третото нещо, забележете, видни наши социолози и политолози, които обещаваха, че за няколко месеца, че Украина ще падне за 9 май, пък за рождения ден на Путин, пък за 100 годишнията, и то известни социолози говориха, това е изкуствена държава, едно бутане ще падне, докарали са свръхмодерно оръжие и така нататък. Те са пропагандни машини и инструменти. Не са, те си вярват. Той трябва да има къл, нали? Те си вярват. И той те си вярва на... Значи, щоб нашите социолози, топ социолози си вярваха за това нещо, някой като Валентин Вацев интелигентни разбраха и вече не говорят така. Но има други, които пак си говорят. Путин беше вкаран в капан. Този капан, който е вкаран на Путин, е и урок за Китай. Китай ще наложи и пълни санкции, аз предполагам, след време на Русия. Може да се случи така за руско-китайските отношения, че Русия да се запази до някъде да влезе в НАТО преди Украина. Защото Украина преди следващи преговори може да се наложи временен запор и Русия да поиска да влезат и двете, ако се променят руско-украинските отношения. И в края на краищата вие видяхте, че най-доброто оръжие от руска страна е иранското. Гледайте руските клипове, говорят за дроновете Шахет. Всеки клип започва по-направили руските дронове Геран. Значи, Ислямска република Иран произвежда по-добро оръжие от Русия. Същото ще бъде и в България. Тук ако се купи някакъв суперкомпютър, ако се прави някакво разработство, ще съберат хора от БАН от някъде другаде, които щепсъл не могат да сглобят и те ще оглавяват проекта. И всичко. Ние поне не сме тръгнали да нападаме никой. Той е хубаво, че не може да нападнем. И това също е разумното, но в края на краищата, ако трябва да продължа, войната срещу Русия, това беше част от голямото нулиране.
Преди тая война, един месец, когато беше ясно, че ще има война, Джо Байден казах, вече спря Истмет газопровода. После взривиха Северен поток. Създават отношения в самата Европа между Полша, Русия, Украина, между Украина и Полша, Украина и България. Лошо. Тези отношения се използват. Другото нещо, надолу се засилва масовата миграция. Когато социолози твърдиха, че света не е еднополярен, двуполярен или триполярен, ние с вас казахме преди 8 месеца, че май ще си остане и че още еднополярен света. Следващото нещо, въпреки че Си Цзинпин спечели изборите, промени закона, китайският комсомол не е слаб. И ако Китай остане сам, той сега се възползваше от това, че се дистанцира от Русия. И то няма начин да не се дистанцира, защото това, което направи Русия, само излага Китай, ако е съюзник на такава държава. Не говоря за войната, той... не говоря за това, че е нападнала Русия, нападнала Украина, говоря за това, че Русия така губи. Безаналогово войната. Безаналогово. Да употребя техния термин. Аз не съм русофоб. Не съм и русофил. Ето и аз съм русофоб. Ако трябва да обичам руснаците и рускините ги обичам. Но ако трябва, нали, руската политика, която е спрямо България, в повечето случаи е вредна. И руснаците също не обичат своето управление. Но не смеят да го кажат. А за хората в Украина защо не посрещнаха руснаците, самите руски и украинци не посрещнаха? Ами защото те не знаеха какво ще стане. Кой ще победи? Беше ги страх. Всяко изразяване на мнение може украинците после да те убият или руснаците. И затова стоиш и мълчиш. Това социализма те е научил. Но това е полезно свойство, защото света върви към един тотален социализъм, по-страшен от севернокорейския. Това е най-добрата форма за управление на мнозинството. То е интересно дали ще имаме една голяма Северна Корея тук за съсед, почти съсед, защото Русия са доста близо до нас. По-страшно ще бъде, защото ще бъде IT, Северна Корея, и ще се гласува с машини, машините ще бъдат около нас, даже ще детектират и мислите ни, ще детектират и поведението ни. Сметките ще бъдат електродни срещу нашото световно ЕГН. И от тук нататъка нещо, като станете, лишават от всичко и от собственост, от реални актове и така нататък. Машините са най-голямата страхотия. Това са едно Оруел го чете за машините. Добре, минаваме към темата с машините. Само да чуем едно мнение. Има три партии в парламента, които са яростни застъпници на машинното гласуване. Това са Възраждане, Демократична България и Продължаваме промяната. В случая ще пусна само мнение от Възраждане, защото другите съм ги записал по други актуални теми, които ще пусна във втората част. Но видим какви са аргументите на Костадин Костадинов за запазване на изцяло машинен вод. Знам вашата позиция, обаче ви ли представя, че IT-та на Да България и ПП машините, защото има такива статии? Машините не, пак казвам, не е проблема в машините. Проблема е в информационно обслужване и затова сме предложили закриването на информационно обслужване. Защото на машините беше изкаран кода. Да се видя. И то е отворен. Но кода на софтуера, който брои в информационно обслужване изпратената информация от машините, така и не беше показан. Ние искахме да ни го дадат, но не ни го даваха. Аз вярвам на машините. Не вярвам на информационно обслужване. Добре, а не приемате ли аргумент, че все пак наистина има възрасти хора, които не могат да се справят с... Не, не мога да го приемам. Баба ми е на 80 години и гласува. Извинявайте. Не е сериозно. Не е сериозно това. Защо не може? Еми не може се. Защо не може? От какво се притеснява? Това не е сериозно. Това не е сериозно просто. Защото в другите държави не гласуват така? И знаете за... Защото в другите държави не се краде. Защото там, където примерно се гласува с хартия, се краде най-зверски. Защото аз съм бил свидетел на това как в една секция имаме 17 гласа, тези 17 гласа са скрити. Защото някой е драскал върху тях. Защото с хартината бюлетина се краде най-зверски за лица. Разбирам, тук купуват се гласове. Това са все престъпления, направете нещо. Да, между другото, купения вод е престъпление и партиите да пращат подготвени хора в секциите, а не после да се жалят. Но, как да е? Кода отворен, ама за колко време може да бъде проверен, професоре? Значи, за колко месеца и... За секунди. Той може да е направен и преди това. И така, значи той е много прав. Наистина, аз като анализирам нещата, проблем е в информационно обслужване. Обаче, ако информационно обслужване се вземат мерки, там да е окей, той може да бъде пробити машинното гласуване на много други места. Така че машинното гласуване е най-лесно за манипулация. Да не изреждам машината от какво се състои, от хардуер, от комуникационно оборудване. Някои казват, че това са таблети, които имат Bluetooth и Wi-Fi интерфейси, че те се пломбират изходите, ама винтовете не се пломбират, че могат да бъдат заложени тъй наречените логически бомби с часовник, в определен момент да се активира,
да извърши някакво действие и после този код да се унищожи. И никой не може да каже, че той е съществувал. И в края на краищата, ако този човек провери как загубиха в Австрия изборите два пъти, по пощата, как спечелиха в щатите изборите по пощата, всички такива начини на гласуване, по пощата, по телефона, от компютъра вкъщи и машинно за гласуване са лесни за манипулация. Електронните гиганти са собствености на световния елит. Те могат да решават всичко, държат облаците, те пишат операционните системи. Ако Nokia се опита да напише операционна система Symbian, след това изчезна. Стана китайска марка, продадоха името. Тези неща не се дават. IT-технологиите, това е най-голямото оръжие. Точно затова Путин загуби. Защото те не виждаше, нямаха космически сили всъщност. Онези виждат реално време. Вие виждате бойното поле, фиксирате целта, натискате тук бутон, хай Марс изстрелва ракетата и утре танка там. Споменах, защото тук какви са притесненията до някъде политическа интрига, че кодовете даже бяха освободени такива хора. Че кодовете имат общо с IT-та на ПП, ДБ, че ключовете към машините. IT-та платено на полезни хора, да вярвам един качествен човек, който е ти специалист да се занимава с ДБ и ПП. Значи човек като е някакъв неудачник и търси такива... някакъв реванш да получи това от света, се занимава с политик. Ако си качествен човек, има занаят и си професионалист, един професионалист, да се занимава с политика. Не пречи на човек да бъде симпатизант на ПП и ДБ, въпрос е колко това е. Да, възможно. Ако има някакъв сексуален проблем и нещо друго, е възможно нали, да се занимава с такива неща. Нали, да се интересува, защото качествия професионалист има достатъчно доходи, има нормални връзки, нормална среда. Аз не говоря за тях, просто за политик. Е, добре, професоре, сега е хубаво. Как може да провери и за колко време, защото те казват, кода са го показали. Какво от това, като са го показали? Един код, колко ще го разчитаме, къде са грешките? Колко месеца? Те избори след избори. Дори да се установи в един момент, че са фалшифицирани предишните, те са минали още два пъти избори. Какво от това? Не знам, то може да се установи, че ако се установи, че тая технология, която е машинното гласуване, дава фалшиви резултати и е манипулирана, може да се отменят и избори и решения. Може и такъв правен прецедент да се случи. Но цялото нещо, машинното гласуване беше взето с общ консенсус. Взето, виждате, че и Корнелия Нинова преди беше твърдо за, сега е преди. Радев беше за промяната, сега е против промяната. Просто моментът за малка и зависима България, която е обект, не е субект да своето съществуване, беше наложено да се направи такава партия, да се въведе машинно гласуване, срещу този компромис да се избере държавен глава и така нататък. А сега това нещо мина. Щом мина това нещо, нека да си върнем картината гласуване като Европа. И всъщност машините, може би, биха имали някаква логика, ако тази логика се направи теза интелигентност. Не можеш да кажеш колко е да попълниш тестовете, които Google ни дава, когато влизаме в нещо, да се верифицираме колко е 7 плюс 8, колко е 15 минус 9. Един такъв въпрос да се зададе, ако човек е грамотен и знае български език, тогава машината да му даде да гласува. В противен случай да му каже, вие нямате право да гласувате, защото в днешно време гласуват полезните идиоти. Гласуват полезните... Това е конституцията, не го позволява. Да, полезните идиоти гласуват и различните среди, няма да ги изреждам, нали, защото ще трябва да изреждам много институции, вършат работата за произвеждане на такъв сорт идиоти, наречени лумпен пролетариат. Те са основната движеща сила на всички промени. Хората са манипулирани още преди да отидат да гласуват. Значи, социолози казват, че когато човек гласува, 70% гласува за това как изглежда човек. После 20 няколко процента гласува за това как говори. Някъде от 5 до 3% гласуват за това какво говори. И гледат за костюма, гледат за самите жестове, които прави и казват, той, те не го слушат какво говори, те не го разбират. И това са редовно гласуващите. Докато не се въведе праг за валидни избори 50% в държавата, докато не се въведе някакъв ценз, но това е невъзможно. Самата социална революция, която е изправена нашата планета пред интеграцията и глобализацията, тя търси точно такива маси, които да им се каже как да се гласуват, леко да бъдат подбутнати, разбира се, да има с машини и от тук нататък.
Да, ме ме притеснява следното нещо. Нали, това, което казвате, като аргументи, не знам дали е така, но знам, че със сигурност не може да бъде въведен образователен ценз, защото Конституцията не позволява, но ме притеснява това, че и политиците масово започнаха да се държат много елементарно. Само опорки. Той даже не слуша какво го питаш. Да. Той просто гледа през тебе и си казва опорката. Това е материал. Ти му казваш добър ден, той ти казва, искам... Това е материала за политика. Той ти казва евроатлантически ценности или Русия е велика. Ама не... Значи, дори не е разбрал, че не го питаш нищо. Значи, вие трябва да го казвате това на зрителите, защото не сте ефирна и масова телевизия. Това е политик. Политиката е актьор. Над актьора има режисьора, отгоре има сценарист. Трябва да се сложат такива политици. Ако политика мисли, става страшно. Ако военния почне да разсъждава, става страшно. Той ще престане да убива. Той няма да нападне. Нали? Невинни хора. Няма да стреля по блокове, където живеят хора. Да, това е страшно да мисли. Той трябва нагоре да лази, надолу да гази. Това е идеалната пирамида на управлението. Става да завършим. Професоре, благодаря за това участие. Уважаеми зрители, вие вижте новините на телевизия СКАТ. След тях продължаваме.